ако историята е вярна, че си слушала за най-различните проблеми за това как се управляват другите системи и така си решила да направиш една платформа, която да ги обединява, много интересна така предприемаческа история за в бъдеще ще ти бъде, ако разказваш на някой. Но първият ми въпрос е, интерфейсът ще бъде много важен. Ти, от който се случва тази оркестрация, ти мислила ли си върху това? Защото на мен ми е много общо понятие, искам платформата ми да е аз да пиша в чата маркетинг, едис какво и да излиза един таб. Мислила ли си какво ще представлява тази платформа? Ами, тъй като аз се занимавам с бизнес и електронна търговия, това изучавам, нямам много познания в програмирането и така нататък. Точно за това в момента търся освен финансиране и ментори, които точно да ме насочат към тази сфера. Отделно мисля да потърся и помощ към баща си, който се занимава с това, но конкретно, специфично аз за момента нямам много познания, тъй като не ми се е налагало да влизам в програмистските сфери.